Спорта в община Разград днес е символ на ярка надежда, неподправена амбиция и модерна история. Още от катализатора на всичко това сега. Може би най-много медали се носят от борбата. Ние имаме много трайни традиции в сферата на детско-юношеския спорт, в борбата, и всяка година по няколко подрастващи стават републикански шампиони в различните възрастови групи. Имаме много добри традиции в стрелбата с лък. Имаме балкански шампиони, имаме хора, които захранват националните гарнитури и при мъжете, и при жените. Имаме традиции в баскетбола, и то отново в детско-юношеската школа. Ние не развиваме професионален баскетбол, въпреки че имахме традиции в това отношение. Лудогорец играеше в А група в по-предни години. В леката атлетика също всяка година Разград има своите шампиони в детско-юношеските формации на страната. Въобще една последователна политика. По отношение на спортната материална база, която е немислимо да не се поддържа, за да се постигнат тези резултати, също имаме трайна политика, защото всички тези успехи не можеш да ги постигаш на места, където няма специализирана подготовка. Ние имаме две големи спортни съоръжения. Това е спортна зала Абритус и спортна зала Лудогорец. Тук на практика са концентрирани нещата в детско-юношеския спорт, само че под егидата на образованието, и там основно се набляга на баскетбол, също на борба, на колоездене, бадминтона, въобще шахмат включително, където децата в извънучилищно време упражняват съответните спорти и развиват също спортни дадености, ги шлифоват в съответните клубове, които са на територията на община Разград. При нас спорта е приоритет. Приоритет е поддръжката на спортната база и това считам, че е добрата предпоставка за тези резултати, които ежегодно биват регистрирани в общината. Така като че ли на шега, с Б група, следващата година Б група, и тъй като апетита идва с яденето, след това възникна идея да се влезе в А група. Братя домашчиви са изключително големи перфекционалисти, хора, които наистина спорта им е на сърцето, и така се получи една добра симбиоза между местно ръководство, собственици на отбора, за да се достигне до тези резултати. Когато една мечта е прекалено трайно в съзнанието ти и я желаеш много, Господ просто се отблагодарява. Рано или късно тя става реалност. Така започнахме преди 3 години с мечтите. Те вече са реалности. Пак казвам, апетита идва с яденето. Убедени сме, дори тази година да не стане, няма да бъде трагедия, но аз съм убеден, че до 1-2 години Лудогорец ще направи пробив в Шампионска лига. Защото начина, механизма, подхода, по който се работи, професионалното отношение, тези основи, които поставихме и които надграждаме в тая пирамида на развитието на, говоря конкретно за футбола, те няма начин как да ни дадат резултат. Виждате колко са безапелационни в републиканското първенство. Ние играем на практика с 2 напълно равностойни състава и това дава възможност за взаимозаменяемост и конкуренция вътре в самия състав за всеки един футболист, за да може да бъде полезен на треньора. Не съм специалист, не съм треньор, но и като човек, който все пак така се интересува за спорта, виждам, че това е възможно най-добрият вариант, за който може да мечтае всеки един треньор в футбола. Прецизност в детайли и широк мироглед, изпипан до съвършенство. Това представлява днес запазения етикет на ученическата спортна школа Руси Буктев в Разград. Още от нея в следващите минути. Занимаваме се с деца от 1-2 клас до 11. Гледаме да обхванем абсолютно всички възрастови групи в двата пола, и момчета и момичета, доколкото позволява залата, тъй като в другата се знае, че е в ремонт и не може да се ползва. Винаги сме били голяма сила в баскетбола. По традиция, с тези дечица в момента много добре се представихме на баскетболните фестивали в Генерал Тошево и взехме сребърните медали последния път преди 2 седмици. При малките 11 годишни имаме един златен и 2 сребърни медала. Габриела Данкова се казва момиченцето.
и тя така доста добре тръгна. Сега имат с още плюс нея още две момичета, които едната е Невена се казва, а другото е Иванела. Те са поканени на квалификации за националния отбор. Надяваме се да имаме успехи, сега вече ще имаме лагер първа и след този лагер се надяваме така малко да направим хубава подготовка и започват състезанията. Вече септември месец започват. Имаме 5 групи с малки деца, 3, 4 и 5 клас. Те са бъдещето на тениса на маса и заради тях отделяме повече време. Те са млади таланти и се надявам един ден да достигнат върховете, към които са се устремили. Всяка година имаме участие на престижни държавни международни състезания. Печели сме много награди. По-известните имена са Благо Благоев, Сулейман Хасанов, Валерий Димитров в канадската борба. Тази година за наша радост отново продължават нашите успехи. Може да се похвалим с балканска титла при младежите в категория културизъм на Валерий Енчев в категория над 75 кг, който също така завоюва и бронзово отличие на Европейското първенство, също за младежи. Освен мъже имаме и женско присъствие. От 2 години Анита Стаматова е еднолична републиканска шампионка в категория фитнес. В България почти навсякъде, във всички градове се закриха спортните школи, което за мен е голяма грешка и се гордея с това, че ние сме един от градовете, който запази спортната си школа и децата на Разград има къде да спортуват през свободното си време. Изключителен нюх, спортна злоба и стръв за победа. Това е хет-трик от знакови определения за царицата на спортовете в Разград днес. Нашия клуб е водещ в индивидуалните спортове в Разградски окръг за последните, може би, 10 години. От поне 10 години имаме един или двама минимум национални състезатели, които участват на европейско, на световно. През тая година сме спечели 24 медала от държавни шампионати, миналата година бяха също 24. Учениците на механотехникума, които станаха шампиони по футбол, също времено станаха и шампиони по лека атлетика от ученически игри. Отбора на гимназията с преподаване чужди езици станаха трети в България. Така че имаме доста силни резултати и в професионалния спорт, и в ученическия. Живея тук в Разград вече доста години, откакто съм приключил със спорта. Чувствам се добре. Надявам се да се роди такъв талант като мен, да може да ми биете рекордите. Те си още не са подобрявани. Български рекорди става въпрос. Това е 7-о място, което е в Токио 1991 година, най-бързия бял човек, също е много ценно постижение за мен. Той е с 20-20, което е републикански рекорд, още не е подобрен. Надявам се, че Красен Цонев е много добър треньор, който се стара и доста гледам го много постоянен такова. И се надявам, че може да постигне нещо. Но тук по принцип състезателите стигнат едно ниво и после заминават за София, отиват да учат, отиват други треньори ги тренират. И просто много рядко може да остане някой да си остане тук в града. Просто така са устроени нещата. Непоколебими, смели и решителни. Още от този своеобразен патентован ремейк на бойните изкуства със седалище Разград сега. Най-малките в клуба са 4-годишни деца, момичета, момчета, мъже, жени, юноши. В момента наблюдавате тренировка по карате киокушин, работа по двойки. 2 години подред сме носители на отборна купа. Последното състезание в Разград беше през 2010 година, където беше квалификация за европейско първенство в Румъния. Резонансът на спорта в община Разград е повод за гордост и респект, когато говорим за престижните надпревари от стрелбата с лък. Влиятелните подробности в следващите секунди. От най-слабите лъкове трябва да се започне.
от най-близка дистанция с добър треньор, какъвто е нашия, опитен, който има години опит. Като почнеш от малък и като внимаваш и слушаш какво ти казват, то се получава. Аз смятам да продължа и след училището с спорта, да търся развитие в него. Условията са идеални, мога да кажа. И треньора ни е страхотен, отделя много време за нас и за нашите тренировки. Свое отредено място в алеята на славата за Разград има и местната гордост – спортното училище Христо Ботев, още от финната материя, в чиято основа е шампионския привкус сега. В училището се развиват основно 3 спорта – борба, свободен стил, бокс и футбол. Най-много са борците. Борбата в Разград е с големи традиции. Борците са някъде около 70%. Имаме постигнати много успехи, шампиони на България. През тази година специално най-много нас зарадваха боксерите. Имаме едно момиче, което снощи бяхме даже на абитуриентски бал. Анелия, която е няколко пъти шампион на България, участва на световно първенство за девойки. Грандиозният епилог на спортния празник в Разград е отреден за гнездото на орлите в полите на крепостта Абритус, футболният център Лудогорец и децата от школата, превърнала се в еталон за всички в страната. Условията са много добри за футбол, за развитие на футбол и се подобряват това, което е тенденцията на клуба. Аз също съм част от този клуб. Отбора, който водя в момента, съм изключително доволен от него. Казвам го така с известна доза гордост, тъй като успяхме тази година да спечелиме един много труден шампионат. Сме шампиони на България в момента. Тази академия се работи много добре, има добри специалисти, и нормално е така да държим едно високо ниво, с добрите условия. 4 момчета бяха на подготовка още в началото на първенството, даже едното е от моя отбор, 17, няма навършени 17 години, Томас Цвятков. Сега се очаква също така да се наблюдават още няколко момчета, естествено да бъдат интегрирани в мъжкия отбор постепенно, тъй като все пак футбол, който е близо до него, знаем много добре, че с голяма част от млади футболисти не може да се държи най-високо ниво, но път е започнат и това е пътя, който ще бъдат интегрирани, но за всяко нещо ще трябва известна доза време. Но той е започнал. Жив пример е Китов, който колкото и малко време да е играл, се е представил на ниво и това е бъдещето и на клуба. Представяхме се доста добре в първенство за 9-9. Смея да твърдя, че в нашия отбор има деца с изключително добри качества и предполагам, че след време ще дадем доста деца за професионалния футбол, било в мъжкия отбор на Лудогорец, надявам се и още на по-високо ниво. Имаме всякакви уреди, пособия, терени за тренировка и мисля, че всичко зависи само от нас, треньорите, и естествено от сериозността на самите деца да постигнем успехи и най-вече се надявам това да са едни от децата, които ще се радват на много успехи в професионалния футбол. Време е да спуснем стилно завесата зад себе си, но само за кратко, защото шоуто трябва да продължи, а групите на най-комерциалния клубен турнир по футбол в Европа очакват своя най-нов изящен представител. С Лудогорец героите обикновено се превръщат в легенди.